Подготвям 11 мечета, които да зарадват своите нови притежателки. А ето колко нежно изглеждат колетата на вратлето. Имам между другото мечета в друг цвят, така че ако ви харесват, може да ми пишете на лично съобщение. За първи път това коле бе изработено лятото. Тогава ме писа редовна клиентка и пожела такова коле за нейната племеничка. А сега то ще се радва 11 турисници на едно малко бебче. Колетата са прилежно опаковани и изпратени. Очаквам обратна връзка от дамата, която ги е поръчала. Надявам се на урисниците да им харесат. Напомням, че може да разгледате бижутата, които предлагам в сайтът ми bdtelegance.bg, като там има бижута, които са налични, т.е. може да си ги поръчате веднага и веднага да ви бъдат изпратени. Аз ще продължавам с изработката на ключодържатели с ръчица по повод 14 февруари, тъй като поръчките за тях валят ли валят.